Здравейте! Днес ще направим една презентация на тема RIP Software, а именно Kadling Digital Factory версия 11 DTF Edition, за която ние сме представител за България. Интересното, което трябва да знаете тук, че има две версии на Kadling. Едната е за десктоп принтери, преработени на базата на Epson, L1800 и така нататък. Всичките принтери, преработени на Epson до 42 см, влизат в тази версия, така наречената десктоп версия. Тя е и по-евтина. И следващата версия, комерциалната широкоформатна версия, там са всички принтери на 60 см за DTF печат, всичките китайски принтери, индустриални и така нататък. Хубавото в цялата ситуация е, че ние сме издействали от Kadling за нашите принтери с две глави. Драйвер за нашите принтери по-скоро да присъства в по-евтината версия и по този начин да го предлагаме на нашите клиенти на по-добра цена. Това в момента е може би най-популярният RIP софтуер за работа с DTF печат. Когато говорим за Kadling, трябва да отбележим, че това не е просто RIP софтуер. Тук имаме една много богата селекция от инструменти, които са много полезни по време на работа. В това видео ще засегнем само основните възможности на RIP софтуера. Може би в следващите видеа ще запознаем по-подробно с някои от инструментите за работа, които намираме за много полезни. И така, това е общия изглед на Kadling при отваряне. Тук вече сме аднали нашия драйвер за нашия принтер. Това е той. Имаме две полета за работа. Това е едното. Тук качваме нашите файлове, така наречената опашка за печат или Q. И другото поле, където се визуализира цялата ни работа. И тук си подготвяме всъщност опашката за печат. Визуално тук виждаме всичко. Понеже нашия принтер работи от ролка 33 см, тук виждаме ширината на ролката и надолу колкото файлове заредим. Реално при ролка 33 см печатното поле е около 315 мм, 31 см и половина. Това предварително всичко е настроено в драйвера за нашия принтер. Ако работите на листа на принтер, примерно преработен L1800 за DTF печат, тук ще ви се визуализират страниците. Как става зареждането на файлове в RIP софтуера? Или от тук посочваме файла или файловете, може да селектирате повече от един. Зареждате го и тук се визуализира. Когато посочите тук файла, може да видите информация за него, големина и така нататък. А тук в работното поле може да го едитвате. В случая виждаме, че файла е с по-голяма ширина от нашето работно поле. Хващате го в един ъгъл, на ръка може да го намалите, или ето тук отдолу може да промените размера на изображението до желания размер, който вие искате, примерно 250, Enter, и изображението се намалява. Ако искате да го направите с размера на работното поле, ето тук има бързи бутони, натискате и то го разширява и размерява според полето ви за работа. Ако искате да го центрирате, тук имат също такива бързи бутони. Примерно ето с този бутон център. Както видяхте, изображението е с мирър или така наречено обърнато огледално.
така сме го настроили ние за нашите клиенти, автоматично да обръща изображенията, не да го правите вие на ръка в RIP софтуера. Просто при импорт те се обръщат огледално. Тук винаги може да видите как изглежда оригиналното изображение. В смисъл не е нужно да ги обръщате предварително в програмата, с която си подготвяте файловете за печат. Така, освен това може да си обръщате, да си ги въртите изображенията както искате. Тук имате много хубава опция, която се казва Copies. Може да правите копия на този файл. Когато натиснете на копия изведнъж, то прави едно допълнително изображение. А когато искате повече, натискате още веднъж и ви се отваря този диалогов прозорец. И тук имате доста добри опции за размножаване на копия. Примерно искаме 20 копия от този продукт. Въвеждаме тук 20 броя и автоматично то ни ги нарежда по най-добрия начин. От тук може да променяте разстоянието между самите копия. Ние сме задали 5 мм, което мисля, че е достатъчно. Apply. Ето така ще изглежда вашата задача за печат. Така всичките изображения, които виждате, са в един общ блок. Така, тук има вече друга интересна опция. Връщаме се обратно. Въвеждаме едно, за да си направим една бройка пак отново. Селектираме изображението. Тук имате една друга опция, която се казва Duplicate. Каква е разликата между Copies и Duplicate? Copies, когато правите размножаване копия с тази опция, всичко ви го прави в един общ блок. Как работи Duplicate? Натискаме Duplicate. Казваме, че искаме 5 бройки от този дизайн. ОК. И сега в момента ни направи, както виждате, 5 отделни файла. Всеки един файл от тези може да го променяме като размер и така нататък. Сега в случая така не са ОК за печат. И тук имаме една много хубава функция. Тя се намира в този tab page. Казва се Nesting. Давате Nest All и то ви ги нарежда по най-добрия начин, като съхранява максимално от полезната полза за печат. Като пак казвам, че тази функция е полезна, защото всеки един файл може да го променяте като като размери. Като както виждате, всеки файл си има отделно име. При посочване тук може да го видите от дясната страна. И ако искате, може да го изтриете. Ето как реално работи нестинга. Сега в случая изтриваме тези файлове. Десен бутон върху тях, Remove. И ядваме на ново файлове, да кажем ето тези картинки. Селектираме всичките, импортваме ги. В момента се генерира. Така всички картинки се генерираха. Имайте предвид, че превюто, което виждате тук, е с middle резолюция, за да не товари прекомерно компютъра. И сега ще ви покажа как работи реално нестинга. Примерно да кажем, че те изображения са с някакви други размери.
отиваме на Page и когато натиснем бутона Nesto, то ги нарежда по най-добрия възможен начин, така че да уплътни печатното пространство. Сега ще ви покажем още една интересна функция на RIP софтуера, която и ние използваме често. Махаме тези изображения, адбваме наново това, което ни трябва. Така както виждате, тук при подготовка на самия файл са оставени много празни полета, които ако размножиме файла ни трябват повече бройки, виждате колко много пространство празно остава. В тази ситуация тук има много полезен инструмент, който се казва Crop, изрязване. Селектираме файла, натискаме Crop. В момента се генерира превюто. И тук имаме няколко начина да изрежеме ненужната част от дизайна. Това се е появило при подготовка на файла. Артборда е бил по-голям, отколкото самото изображение, както виждате. Ние обикновено работим с този инструмент. Просто хващаме въгъла. Отгоре, отдолу. И реално това ще бъде нашето изрязано изображение. Тук има, може да посочите сами размерите и така нататък. Давате Create и ето нашето изображение вече без празни полета. Не е нужно да влизате в графични програми и това нещо да го правите отделно. Ако изображението вече предварително е било огледално обърнато в графичната програма, ето тук ви свети в момента Mirror, което означава, че е автоматично обърнато. Просто натискате Mirror и изображението се връща. Тук имаме един таб, в който имаме заредени, вече готови, много полезни принт модове. Но за тях ще говорим в отделно видео и ще засегнем по-подробно. Това, което трябва да знаете тук, че принт мода, който е за регулярна работа, ето този ColorPack. Това е при резолюция на печат 720 по 1080. Имаме и готови принт модове за резолюция на печат 720 по 1400. Сега да симулираме един пробен печат. Зареждаме си изображение. В момента се генерира изображението. Визуализира от ясната страна. Тук по дефолт, както казахме, трябва да е ColorPack, този принт мод. Когато селектираме изображението, може да отидем на Color Adjust. Тук може да направим корекции. За тях пак ще говорим отделно в друго видео. Ако желаете да подготвите това изображение за печат, единият вариант е, ако сте готови за печат, директно натискате горе принтерчето при селектиран файл. Когато файла не е селектиран, принтерчето не свети. Когато го селектираме, свети, което ни позволява да пуснем директно печат. Натискаме, то в момента ще го рипне и ще го пусне към принтера за печат. Ето в момента го изпраща към принтера и задачата слиза в изпълнените задачи. Може отново да качим горе. Ако искаме да едитнем нещо, да променим по файла, стискаме десен бутон, Open Page и отново ви се отваря файла за редакция. Ако искате просто да рипнете файла и по-късно да го пуснете за печат, давате десен бутон, Rip Only,
момента файлът само ще се рипне и ще ви седи тук като отделна задача горе. И е със статус холдинг изчакване. Сега може да подготвите и друга задача, примерно този файл. Зареждаме. Може да заредим и следващ файл. Ако кажем, че това ще ни е втората задача за печат, натискаме от някой от файловете в опашката, те са два. Натискаме Rip Only. И ето, това ни го отделя като втора задача за печат. Те са готови задачи, които просто чакат да ги селектирате и да дадете print. И така може да си направите предварително всички нужни задачи за деня и просто да впоследствие да давате печат. Ето в момента виждате, това ни е втората задача. Когато штракнете тук на триъгълничето, виждате от кои файлове е съставена задачата. Като тук интересното е, че може да видите и размера на задачата. Така ако изпълнявате поръчки за клиент, тук лесно може да видите размерите за печат. Тази опашка за печат е 661 мм. Друга интересна опция на RIP-а е, че тук за всяка задача може да ви изчислява ориентировъчно каква е стойността на този принт. В момента не сме вкарали стойности, тук седят празни полета, job cost, но в случая ако отидем в настройки, folder, costing, ето тук може да си вкарате стойността, цената на DTF филма на квадратен метър. Примерно тук може да си вкарате пудрата. Тук може да вкарате цената на мастилото, което ползвате. На цветното, на черното, на бялото мастило. Тук може да вкарате някакви допълнителни такси и така нататък. И при рипване на задача, тук ще ви се изобразява цената на конкретната задача. Това, разбира се, е ориентировъчно. Това, което може да посъветваме, когато работите с нашата система от ролка с DTF Shaker, предварително сядате и си нагласявате всички задачи за печат, които ще са запускането. В този вид всичките задачи. За начинаещи винаги съветваме задачите да не са много дълги, тъй като ако пуснете 5-10 метра задача за печат, ако нещо се обърка по време на печат, ще ви замине цялата задача. Затова за начинаещи препоръчваме да си правите по 1 метър задачи и да си ги пускате отделно. Като това нещо пак повтаряме, да се направи предварително преди да започнете работа и после да давате само принт на задачите и да си гледате принтера, да си гледате шейкъра и така нататък. Сега да обърнем малко внимание на основните настройки. В тях се влиза с двоен клик върху драйвера на принтера и ви се отваря този диалогов прозорец. Тук вкарваме настройките, които са дефолтните. В смисъл, когато импортирате изображение, то ще се импортира с тези настройки. Тук в този таб са настройките, които ние предварително вкарваме, а тези, които вас ви интересуват, ето тук в този таб Color Wire, първата опция. Тук полезното е, че бялата подложка, белият цвят, ако принтерът не е калибриран добре, бялото ви бяга спрямо цветното, може
да дадете корекции по хикс и по игрек, така че бялата ви подложка да съвпада с цветния лайер на печат. Най-използваната опция тук е Processing Options. Така изглежда. Тук, общо взето, това е управление на белия цвят за печат. Това, което трябва да отбележим тук в този етап е, че в версия 11 на RIP-а имаме ето тази опция Under Base и Highlight. За много хора това е Game Changer и наистина е много полезна функция. В 10-та версия на RIP-а тази функция няма, имате само тези. Какво представлява Under Base и Highlight и какво въобще значи управление на бялото мастило. Имаме три опции. Първата опция е това колко бяло да ни печата под черния цвят, за да се получава винаги мек на опит черен цвят. Ние работиме с около 40% бяло в повечето случаи под черния цвят. В повечето случаи при подготвяне на дизайните черният цвят е компонента или така наречения Rich Black. В него присъстват циан, магента, жълто и така нататък, но това е отделна тема и за нея ще говорим допълнително. Тук, както казах, може да си изберете колко процента бял да печата под черният цвят, да кажем, че 40%. Тази опция е Ink Limit на бялото мастило под цветните мастила. Примерно да кажем, ние работим на около 30-35%. Това всъщност е колко бяло мастило като процент да слага под цветовете. И сега идва момента на най-хубавата функция в RIP-а, която присъства, както казах, в версия 11. Това е Highlight White. Ето тук. Какво значи това? В зоните, ето на този дизайн примерно, тук може да посочите процента на бяло мастило там, където е само бяло. В момента ще печата примерно, да кажем, 51% в нашето лого и в дизайна, където има само бял цвят, там ще слага 51% бяло мастило. Както виждате, под цветното сме дали 30%. Така, когато печатате щампите си, бялото, където е бяло, ще бъде с по-висок процент и ще бъде хубаво наситено бяло. В тази ситуация, с тези настройки, ще получите една много приятна на опип щампа. Като за да получите хубав бял цвят в белите зони на щампата, не е нужно да давате висок процент като цяло за печат на бяло мастило. В случая, както сме дали 30%, под цветовете навсякъде ще бъде 30% бяло, 50% ще бъде в зоните, където е само бял цвят. Така пестите и мастило естествено и получавате щампа, която изглежда много добре. Имаме клиенти, които само заради тази функция закупиха RIP софтуера, други апдейтнаха от 10-та на 11-та версия, защото това наистина е много полезна функция. Да не забравим да отбележим, че процентите на бяло под черно са в случая, ако посочим 40%, това са 40% от ето тази стойност. 40% в случая от 30%. Ако кажем, че тук процентите са ни 100, под черното ще бъдат 40% от тези 100. Когато в нормална работа процента на бяло мастило ни е 30%, под черното ще имаме 40% от тези 30%. Какво трябва да отбележим тук? Много хора дори не печатат бял цвят под черното, което за нас е грешка. Бялото се слага за
не само за като бял цвят за подложка, но той играе ролята на носеща част на щампата и много от случаите, когато няма достатъчно бял цвят, щампите не са износоустойчиви. Възможно да имате проблеми по време на пране и така нататък. Но това пак е отделна тема. Този процент, посочен на бялото настило, не трябва да ви лъже. Във всеки един риб тези стойности могат да бъдат различни. Дори ние тук може да го настроим да направим такава калибрация на бялото настило, в която тези 30%, които са в момента, да отговарят на 100%. Много хора се заблуждават от този процент. Просто си гледайте нивата на бялото мастило по време на печат. Другата опция тук е така наречения чок на бялото. Ето тук може да си го регулирате. Какво е това чок? Това е сгъване на бялата подложка под цветния дизайн, така че да не стърчи, да не се показва в краищата. Ние обикновено работиме на 4 на 5. Когато има много дребни части в самия дизайн, може да работи на 2, на 3 и така нататък. Другото интересно тук е ето това, тази секция. Treat all semi-transparent as opaque. Какво значи това? Много от дизайните имат недобро качество и в краищата обикновено има паразитни транспарантни пиксели, които са останали. Когато това е включено, по края тези пиксели ще получават бяла подложка и в повечето случаи става много грозно, тъй като от всякъде ще ви стърчи бяло. И тези дефекти, дефолтни на изображението, след печат не седат никак добре. Затова това винаги трябва да е изключено. Така тези паразитни транспарантни пиксели рипа няма да ги приема и под тях няма да слага бяла подложка. Другото голямо предимство на този рип софтуер, за разлика от многото други, е това, че във всяка опашка, която правим за печат, примерно имаме няколко изображения, така всички изображения са заредени. Когато искаме да ги пуснем тези изображения, тази опашка за печат, на всяко едно от изображенията може да даваме индивидуални настройки, а не както в другите рипове, цялата опашка автоматично се печата с едни и същи настройки. Тук можем на всяко изображение, преди да бъде рипната цялата задача, да дадем индивидуални настройки. И това е огромно предимство, повярвайте. Как става това нещо? Или тук самата опашка, штракаме два пъти на изображението и се отваря този диалогов прозорец, отиваме в Color Wire, Processing Options и тук на всяко изображение може да даваме различни настройки. Както чок, така и общото количество бяло, бялото, само зоните, където има бял печат, под черно и така нататък. В случая, примерно, даваме, че искаме 20% бяло върху тази картинка, върху цветното, 50, чок, 5, даваме ОК. И тази картинка вече е с тези настройки. За следващата може да искаме други настройки. Пак в ColorWire, Processing Options и вкарваме различни от дефолтните, които сме ги задали предварително тук от драйвера на принтера.
Това са дефолтните настройки, които сме посочили. Тук може да посочим за всяко едно изображение различни настройки, което е много добра опция. И пак повтаряме в другите. Сега да обърнем малко внимание на допълнителните инструменти, които присъстват в CADLINK. Като цяло до тях може да стигнете с тесен бутон върху изображението. И тук имате доста неща. Ще започнем по-малко за всяко. Като забравихме да отбележим, че поддържаните формати от CADLINK за печат са ето тези. Общо взето присъстват всичките популярни векторни и растърни формати. Като ние съветваме да работите в PNG, защото по този начин ще може да ползвате повечето ефекти, които присъстват тук. Те работят, повечето работят само с растърна графика. Какво имаме в CADLINK? Имате на първо място, трябва да кажем, че имате вграден GIMP. За тези от вас, които нямат по-сериозни програми, и GIMP по някой път ще ви бъде доста полезен, когато трябва да сложите някакви надписи, нещо бързо да направите. GIMP се справя чудесно. Той е безплатно решение и присъства в CADLINK. Умалено копие на Photoshop. Тук може да си правите някакви елементарни неща, да вкарвате някакви надписи и така нататък. Другата много готина опция, това е, че от тук директно файла може да го изпратите към Photoshop, да го едитнете и да го върнете обратно. Нещо повече, при инсталацията на CADLINK инсталира плъгини в Photoshop и в Illustrator при желание. И там също по обратния път може да пращате директно изображение от тези програми в CADLINK. Другия много полезен инструмент е Supersize Image. Какво е това? По някой път клиенти или така се случва, попадате на файлове, които не са с добра резолюция, обикновено те са по-малки от 300 dpi. Да кажем, че файловете са... Ето така изглеждат нещата в файловете с ниска резолюция. Ето виждате, това е съвсем ориентировъчно как изглежда едно изображение при 10 dpi, при 72 и при 300. Макар че тук в превюто пак казваме, че самите изображения не отговарят като качество. Тук просто за превюто получавате някаква middle резолюция, просто за да не товари компютъра, да има по-плавна работа. Когато импортвате такива изображения, обикновено CADLINK изкарва тук едно съобщение, което ви предупреждава, че това работно файлче е с ниска резолюция. Как работи Supersize Image? Нека се опитаме да покажем. Импортваме едно изображение, което е с ниска резолюция. Тук в случая при нас не сигнализира, защото сме го изключили. Десен бутон. Supersize Image. И ето, показва ви моментната резолюция на файла 72 dpi. Ние избираме, че искаме да бъде 300, новата резолюция, натискаме ОК и се появява този прозорец. Тук с ръката може да движите и виждате какво се случва, как оправя изображенията, как са били и как ги оправя в реално време. Тук имате настройки, с които може да си поиграете, да получите доста добри резултати, след което потвърждавате.
имате файл, който в повечето случаи е доста по-добър от оригинала, това, което получавате. Лично нас ни е спасяло в много моменти, когато бързаме, трябва нещо да се пусне за печат, с този инструмент базово може да подобрите доста нещата. Какво още присъства тук? С десен бутон върху изображението отново. Или от нещата, които ние най-често ползваме, това са Knock Me Blackout, Knock Me Color Out. Да обясним какво значи това. Да изберем. Това е оригиналната снимка. И отдолу без черен цвят. Това се използва най-често, когато имате изображение с черен цвят. Понякога не е нужно, когато се трансферира върху черен текстил, този цвят да присъства. Обикновено там взима, от цвета на самия текстил взима черният цвят. И по този начин щампата не е толкова масивна. Много хора го използват като инструмент често. Тук имате различни настройки за Underbase, за Clean Black и така нататък. Color Boost имате и доста неща, с които може да си поиграете, да получите много, много добри резултати. Knock Me Color Out плагина е подобен на предишния, само че тук може да избереме цвят, който да премахнем от дизайна. Примерно тениската е червена. Премахваме червения цвят и така щампата взима червеното от самия текстил, от цвета на самия текстил. Аналогично. Другият инструмент, Half Tone Effect, зареждаме, тук даваме Source Image, това ви е изображението, сега ще го увеличиме. Ето виждате, тук също доста може да си поиграете, да си поправите снимката, разни ефекти, half тони. Тук може да изберете дали той да бъде в кръгове, в линии, в квадрати, в каквото искате. Примерно в линии. Ето той става на линии. Тук също доста може да си поиграете. Показвам и друг инструмент. Примерно това. Виждате оригиналната графика как е. Тук имате готови пресети, които могат да ви помогнат да подобрите всички тези стои, които виждате като дефекти. Ето как работи. Примерно с този пресет виждате как линиите станаха доста по приемливи. Ето друг ефект тук още по-силно се вижда. Но всичко е въпрос на вас. Как вие ще подходите към задачите, които имате за печат. Другият инструмент, който ползваме по някой път. Растеризация. Тук общо взето пак имате готови пресети, включиме транспаранси, може да изберете на черно, на бяло, на цветно, толеранс, тук имате опциите за растеризация, пак може да избирате от какъв вид да бъде растера.
по някой път при растеризация страдат цветовете, от тук може да дадете color bus. Виждате как всичко става доста по-ярко, доста по-хубаво. Тук имате готови, както казах, пресети, различни. Всичко е въпрос на вкус, как вие ще си направите нещата. Какво още присъства тук? Доста неща, но като цяло имате Easy Adjustments. Това са бързи настройки за изчистване на черното, за изчистване на прозрачност, за бяло, контрасти, транспарантни пиксели и така нататък. Може да си поиграете и да видите как работи всичко. По-рано във видеото ви споменах за тези готови принт модове. Те са точно резултат на всички тези аджъстменти, които ви показах, повечето от тях как работят тук. Ето тук вече имате някои готови принт модове, които са много полезни за работа. Как работят? Щраката на изображението, посочвате новия принт мод, примерно Black DTG мод. Ето тук изписва какъв е в момента настоящия принт мод, който се използва за изображението. Давате Yes, ето той е сменен. За да видите как изглеждат нещата, давате Generate Preview Image. И сега изображението ще се зареди с новия принт мод и ще изглежда така. Тук има доста такива готови принт модове, които може да погледнете и да видите как работят и кои могат да ви бъдат полезни по време на работа. Другата новост, която получи версия 11 на Digital Factory, това е така наречения Color Bar. За него опцията е в настройки, Print Labels, и ето тук се активирам. Разликата с 10-та версия 11 в Color Bar специално е в това, че тук можем да определяме неговия размер. В версия 10 беше фиксирана, ако не се лъжа, на 1 см. Тук може да даваме различни стойности като ширина на Color Bar, къде да се печати от лявата, от дясната страна на ролката. Сега ще ви покажем. Тук даваме точно къде да се печати, откъде да започва изображението спрямо Color Bar. Давам ОК. Сега импортираме някаква снимка, за да го видите. Той се появява само когато импортирате някакво изображение. Ето го, Color Bar се появи. В случая ние сме дали да бъде малък 4 мм. Тъй като работим на ролка 33, тук разстоянието е важно. За какво служи Color Bar? Вероятно сте го виждали при много разпечатки. Тук контролно виждате, че отпечатваме жълтия цвят, магента, циан, черно и отгоре върви контролно и бял цвят върху тях. Така ще може да си контролирате нагледно, да виждате какво е състоянието на всеки един цвят по време на печат. Възможно е да изтезнат бюзи, да не се появява някой цвят. Тук ще може да го виждате нагледно. Това е едното приложение. Другото и то по-важното за нас, това е пак при дълги серии, например ако пускате печат само на бял цвят, дизайни само с бял цвят, при това положение, когато говорим за принтери с две глави, тогава цветната глава просто не работи. И има опасност по време на печат да ви засъкнат дюзите на цветната глава, което не е приятно. И при това положение Color Bar спасява нещата. Тук контролно главата пръска от всеки цвят. Мисля, че с това видео изчерпахме най-основните функции, които присъстват в CADLINK като опции за печат.
Понатам може би ще направим още някое видео, където да посочим някои конкретни трикове за работа и така нататък. Какво може да кажем за финал? Както разбрахте, ние сме официален дистрибутор на CADlink DTF версията на продукта за България. Преди да закупите продукта, имате 15-дневна trial версия, която може да изпробвате и да видите дали ви удовлетворява. Като винаги може да се обадите, да ви консултираме. Ако не сте сигурни дали е поддържан вашия принтер в DTF версията на продукта и за всякакви други въпроси. Всички наши клиенти, които до този момент са закупили 10-та версия на продукта, могат да апгрейднат срещу достъпна цена и да преминат на 11-та версия на продукта. Както споменахме по-рано, в нашите лицензии на CADlink присъства драйвера за нашия принтер, който е с две глави печатащи XP600, индустриална машина с печат от ролка на 33 см. По този начин вие получавате CADlink на по-ниска цена, а именно десктоп версията с присъствие на драйвера за индустриална машина. Това е само за нашите машини. Всички останали клиенти, които закупуват машини от Китай, от друго място, ако желаят да ползват продукта, ще трябва да закупят широкоформатната по-скъпата версия. Винаги разполагаме с налични лицензии за десктоп версията на продукта. За широкоформатната версия на продукта по някой път се налага 2-3 дни за активиране на лицензите, така че не оставайте за последния ден, ако вече използвате 15-дневната trial версия. RIP софтуера без донгъл. Активирането се случва през интернет, като за целта на машината, която се инсталира CADlink, трябва да има интернет достъп, защото на моменти проверява валидността на вашия ключ. Ако желаете да деактивирате продукта от един компютър и да го инсталирате на друг, съответно да активирате лиценза на друг компютър, това се случва от тук. Help, Deactivate продукт. По този начин вие го деактивирате на тази машина и с ключовете, които ви даваме, го активирате на новата машина за работа след инсталация. Ако по някаква причина се повреди вашият компютър и не успеете да деактивирате продукт, ще трябва да ни се обадите на нас да съдействаме. Пожелаваме на всички приятен и безпроблемен печат!